възможно най-далеч. Чашката трябва да отиде възможно най-далече. Който пръв стигне най-далече или който стигне най-далече с един пълен пистолет, той печели наградата. И наградата, кой ще помогне малко тук за наградата? Лелю Павлинка, я там в една чанта има едни бисквити Орео и едни шоколади. И също има едни герданчета. Това не е често за по-ниските деца. Те не могат цялата столета. Готови? Броя. На 3 започваме. Стой! Върнете! Грешка! Ето Павлинка. Едно, две, не. Читинг! Сходите водата и няма да стигнете до никъде. Готови? Старт! Айде, стреляй! Топче, стреляй! Топче! Стреляй! Айде, стреляй! Браво! Първия! Венко е номер 1! Номер 1 е Венко! Номер 2 там! 2 тук, 3 там! Браво, Венко! Шампиона на българския стрелец! Къде е шампиона на първата игра? Венко! Венко е тук!